Doze on the track. Doze on the track. Doze on the track. Два японски сома, червен и бял, фиша кой гонят се в кръг в липса на покой. Сякаш някой ги изпраща от завоя долу по течение мътно редом в шибания запой. Бягат от целостта на битието, мрачно пътя им е гладък, но надолу с очи се удавят. Чакат да достигнат до пясъка, да извикат си крясъка, да застинат насякъде. Царува тягостно над блеите тела, мисълта им за някаква липса без доверие и разпада. Забраняват личното пространство, сфери на финанс да задминават пречки, плач, мизерия, време и разврат. Показват си един на друг морето от блага, сядат двама с твърда люспа и с камени сърца да си припомнят времето на дъжд, сняг и казина, в което заменят слънцето топло с любовта. Отритва камъни на плажа и не се оплаква. Той рови спомени в главата си, от които бяга. Припознава се до болка и репоства пак. Момчето бяга от нещо, от което не му се бяга. Витаят двата сома в различни езера на километри един от друг, но пак в същата вода. И ниан изобразяват явно това име целта и търсят делтата, която води към една река. Река на въображение, тя е сътворена от това. Затова се чакат безусловно всеки вливащ ръка, но на кръстовището срещат друго тъмно изчадие. За момент забравят какво са търсили, но в такт да си припомнят за час, че не е същото факт. Къде е моят глупак, къде е моята красавица, тъгата на тяга, а момента е празен. Не разбира тълпата, че моментът е тягостен. В тая приказка и смисълът е цялостен, а автора и остава вовеки яростен. Вовеки яростен. Червения сон го познавам, той е пълен с желание и пали искрата ми, но много не вярват да зрива чуждо нещастие в момент на дерзание. Ти стой на дистанция, цвета му е знак, че в търсене на бели оставя всичко пламък нещастие. Поглеждаме гадно и цели безобразие. Той е отражението на сянката в душата ми.